Това само нощно време си да се каже. Тате, Или призори някакви. песента е по-добре през деня, иначе нощно време. И това на колко метра от другия горе-долу? Зависи, някой път са точно пред краката ти, някой път са на 100 метра. Това е колко? 7-8 баланс. Това е тази четка. Това е за... Това е специално. Трябва да бъде минимум 28 инча, така ли да? Между 28 и 31 инча, а пък имаш право на един бонус стег. Това е бонус стег между 24 и 28. Този бонус стег е само веднъж на годината. Бонус стег е като имаш право на една риба между 24 инча и 28 инча. По-малка риба. По-малка риба, но е веднъж само. А пък тази е веднъж на ден. Между 28 и 31 инча е веднъж на ден. Веднъж в годината имаш право на 24 и... Някой път сте проверяли си тези риби? Да. В ресторант за такава риба, ако памиш такава, да продадеш на ресторант. На ресторант за цяла риба? Цяла риба, да. Не знам. Ти кажеш на времето, че някой си ги чува някакви ресторант. Те ги купуват Farm Raised. Предимно мисля, че... Не знам. Не знам дали се продават Farm Raised или Wild Caught. Мисля, че е Farm Raised.
силно такова се... Това трябва да го върнеш Трябва да върши и как? да пишеш лог. Трябва да напишеш репорт, кога си хванал. Така ли? А? С по-пригрюспата си. Нали и двете ги искаш целите? Да? Виж само как се вика, как се перекина това. Вече на къде си? Та до вечера съм с моя клиент и на джима ще ходя. Как беше супер, как се кръсна? Та супата не съм опитал още. За обяд ще е. Аз се правих на майките по рецептите. Много ми хареса. Този кейк според мен имаше, на вкус беше хубав, но имаше много ром. Тя беше позволила повече рома. Имаше вкус на алкохол. Да, да. Повече вкус. Как беше този стил? Източно не съм го опитал. Откъде е този Венисън? От Чичо Игнат ли? Не, да, това ми го остави. От тази година или от миналата година? Това е от тази година. Той се е връщал за... Те си избрахте, да. Те къде отсеждат като се връщат? Ами в бившият собственик на ферма. Тя е дал там 6 стаи. И твой клиент къде го служа? Вкъщи или? Вкъщи, да. Той си има джим в... Тези са специални, гани. Тези са, да, предпазливи да не се порежеш. Една къща там в едно село, Бели 8. Бяха с майката с диван. Там си купил място. Кой? Бели 8 и стара къща. Кой си е купил? Чичо Иван. Чичо Иван място, ще прави къща. Так имаше една стара къща. Много ми хареса с майката и ще я купя съм. Бели 8. Бели 8, да. Близо ли е до реката? Реката не е толкова. Бели 8 там, дето те оставих един ден. Да си вземеш колата. Бели 8 е над Балканец, нали? Не е в Балканец. Това е в посока към Чифлика. Трябва ли много работа на тази къща? Сигурно, но... Има впреда, който не прави ремонт. Проект за ремонт. Добре, Софиян се дива на хора. Напълно стара къща. Това е някакво...
нещо дека. Няма дека. Сега се реже. Така. Прелез, така ли? Всъщност първо трябва да се махнат. Wiem, co jest fajne. Нали? Можеш с ножица може да стане. Да. Това са... Зъбите. Това е гилс, не са, това са белия дроб. Пусни го аз. Защо учиш сега? Да, защото това, нали ще го правиш за супа, това е всичко. От мис, да. За гръбнак. Кръвта трябва напълно да се изчисти. Това може с стара четка за зъби или с някаква клечка да го...
Веднъж. Това е филейн найф, но е Да. по-голям и това е става. Ще го успея да... Сега раза до гръбнака горе стига или минаваш? Та трябва точно до гръбнака. След това трябва... Другата страна на гръбнака. Да. Те са на три. Първата страна така точно до Така? тези кости. И второто обикаляш отгоре. Да, обикаляш отгоре. Да. Само Малко. да се отпусне. Така. Третото е по-надолу. Да. Значи номерите... Тук малко е по-трудно, защото трябва нагоре малко да минеш, но... Чакай само да видя това. Това дали... Не го спомням, това трябва да... Кое? Викам, тази част от на гръбнака, нали, като не е успорено на разреза. Трябва да го... Първо трябва да минеш до тук точно само. Да. Второто е отгоре. Втория път да ще минаваш на Втория гръбнак, път на е гръбнак. отгоре само да се отпусне. И после минаваш отдолу. И после надолу. Ясно. Да. Разбрах. I don't remember. One of the parents told me, and then I just checked, and then there was nobody there to come out. Така сега стигам до гръбнака. Първата страна е по-трудно, защото нямаш... Да. Така, сега... Влизаш отдолу вече. Не надолу. Сега второто. Ти си стигнал, че до това до гръбнака си. Да. Да. Така. Сега надолу пак. Сега че отдолу. Значи това е три разова операция. И да не е на три степени, може... Три степени, да. Иначе губиш много цвета, ако караш успорено на гръбнака. Мгм. Цялата. Значи да беше право да нас да
Те се казват Colors. Са много вкусни. Печени. Така ли? Как се правят? Тата на грил или на бройлер. Да го правим на бройлер. Как се казваш? Colors. Я разликваш тази опашка, не? Внизу, като я замразихме, не мога да влезе в тенджерата. Защо какво е? Искате ли с кожата? Да, така по-хубаво става. Това с кожата. С кожата хубаво е само ако я замразиш, вече не става хубаво с кожата. Така ли? Да. И това може да се да. С кожата и с малко олио и с масло. Другото филе, ако искате, с кожата. Да. Ами, да се опитаме с торта да че сега стане. И ти си така също. На мен не ясно горе долу. Тата, дай ми от тук Да. зиплок.